Нямам от тебе по-мила, пареща, житна земя. Обич твоята пазва се скрила за твоите клети чада. В тебе най-сладък бил е сънят ми, флюка под селската стряха, сянката на твоите сълка ми, ехото на твоите поля. Щастлива е моята съдба, че теб ме е майка добила, че пия от твоята вода. Добро, Жо, даваш ми сила. Мили приятели, днес отново ни събратя Златна Добруджа. Страдолюбивите си стопани, които знаят как да се трудят и как да се веселят. Тази вечер е посветена на добруджанските акордеонисти. Хората, без които не минава нито едно веселие, сватба, кръщение, юбилей и други тържества, съпътстващи живота на добруджаница. Да им благодарим за труда и да им пожелаем крепко здраве, дълголетие, сполука и много творчески успехи. Сред нас са Димитър Нанков, Димитър Русев, Иван Кулев, Валентин Сарафов, Енчо Панайотов, Минчо Панев, Живко Димов, Димитър Джамбазов. Музиканти, които не веднъж са прославили добруджанската музика у нас и в чужбина. Моля за вашите аплодисменти за тях. Сред нас са и народните певици Йорданка Калинова, Ненка Тодорова и Светла Димитрова. За вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Еденвайс с ръководител Валентин Сарафов, клавир и акордеон. Чавдар Тодоров, клавир и гайда. И солистките на оркестъра Невена Ангелова и Нели Каргашева. Спрямай! Само за всички гости, за участниците в програмата и най-вече за хората, подпомогнали реализацията на тази среща-концерт. За всички вас едно хубаво, браво, добруджанско хоро